Ko? Quoi? Yibi. Faut que je bois? Yibi. Bien les gars, Bi. c'est honnête. Ben. Quand tu catches, Ben. c'est nous. Zdravíčky, pičuje, mičuje, boty uky, miuky, biuky. Tu zase, JR Vince McMahon. I... Днес ще говорим за това как ще правим някакъв нов, мога се кае отбор, мога се кае компания. Мога се кае там нещо. И Бог ще го обясни какво. Hello, Stone Cold Steve Austin 360 here, gonna whoop your ass, motherfucker! Здравейте всички. Пак аз трябва да говорите. Пак ти трябва да си. Да, трябва ни някакви пичове, смисъл. Не, че ни трябва, ма да разнообрази малко. Значи в скайпа ние си имаме винаги един чат, който се вози... Вози. който се води гъс чат, но всъщност си е Беги Кричърс чат. Който сме абсолютно всички геймърчета там, дето цъкаме разни простоти и си лафиме почти всеки ден с него. И цъкаме Warcraft, Minecraft, време на време, Terraria, време на време, цъкаме CSGO и така нататък. И сега какви са изискванията? Изискванията сте първо, сте поне 99-ти набор, т.е. трябва да имате лична карта. Сега. Ако имаме съмнения във вас, искаме снимка от личната ви карта. С датата ви на раждане. ЕГН-то може да го закриете, нали? И за последните 4 цифри. Но първите цифри от ЕГН-то искам да ги виждам. така. Трябва да... Общо взето да нямате социален живот и да имате свободно време. Препоръчително да не се смеете на шегичките на Цеци, нито на Лекси. Не трябва да знаете кой е Лекси. Трябва да знаете. Също така, ще е много добре, ако не сте някакъв празък, не може да се инсталира Minecraft или да знае къде са малко от вас, дай на този нещо такова. Трябва да имате Steam, да имате Garena, да имате Hamachi, да имате Facebook. Да имате WWE Network аккаунт. Да имате WWE App, което Майкъл Кол сега ще ви обясни как да си го изтеглите. И да, и това ми е ще, и са водиш ви без това. А, да. Като цяло кандидатури, мое примерно да ме аднате в Garena и да си пишеме там, защото скайпа почти не влизаме. В Garena, знаеш какво ще е? В Garena, да се тая. Всъщност... Или в... да знам къде. Или мен ме добавете във Facebook. Или Боби във Facebook, или мен във Facebook. Дай ми Facebook, да, някакъв там, да. Добавете ме във Facebook. И ми, нали смисъл, след като ме добавите още допреди да съм ви приема, пишете, аз съм за... Да. Skype, а не, о, здрасти, срамежлива бях. Пишете, аз съм за това, аз съм за това, да си знам дали да ви приемам или не. А ако... не, о, здрасти, видяхте в мола, ама съм срамежлива и не ти казах здрасти. Е, бате, аре, стига, бе. да. Та, да. Който се навие... Аре, цъкаме ли вампиризъм? Аре, който се навие долу, допълнителната информация. Стой. А, постъпи просто. На норски рад. Нещо много важно, което трябва да кажа. Ко? Чай се в тази лайната сам. Да. Какво става, пичо? Как сме? Поправи доги. Дълги подъше. Феноменови менове! Какво ще ще кажеш? Нищо, защото това трябваше екрана на ключ. Еми, тогава речо. Деги, деги, деги! Аре, избухва! Toco, toco, que estás chocando, macho.